Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли в днешният епизод, където ще играем играта Подът диша. Ох, не знам защо, обаче мен от малък ме е страх от скърцащ пот. И като цяло, добре, че сегашния ми не скърца и ще мога да спя спокойно. Ама ако у вас подът скърца, не знам дали да гледате това видео. Както си прецените, на ваш риск е. Разбира се, ако искате още подобни игри, не забравяйте да щупите лайк бутона, като нека минем 10 000 лайка. И ако сте нови в канала, не забравяйте да се абонирате, защото сме супер близо до 500 000 и съвсем скоро ще ги ударим. А сега да започваме. Мама мия! Разбираш какво открихме? И какво сте открили? Харесва ми чувството на техния дъх през дъските на пода. Въй маняк! Не! Това няма да свърши добре. 17 януари 2007. 7 часа вечерта. Добре дошъл дома. Добре заварил? Може би. Оу, шит. Мале, колко е тъмно. Така, имаме задачи. На някакво детско лище. Провери за чудовища под леглото. Трябва да използвам някакъв чук, за да оправя прозорец, да гледам телевизия и да си легна да спа. Добре, Сашко. Аз не мога да се видя. Ой, тук е много тъмно, бе. Нещо фенерче няма ли, ала бала? Тук има някакъв вестник, за който пише, че рейтовете на разводите е най-високият до сега. Това не ми харесва. Някакъв дядка, който го измъчват. Ама аз не се бавам. Не виждам нищо. Как тази игра е толкова тъмна, бе? Аха, ето натам има нещо. Добре, качваме се нагоре. Оле-ле, още вампири. Това не мога да го взема. Не мога. God damn, добре. Ето го чукчето. Проверих уж под леглото за чудовища. Няма чудовища, това е много добре. Сега ще взема този чук и ще го изчукам гадното създание. Само не знам кой прозорец трябва да оправя. Добре. Честно, ако вкъщи е толкова тъмно и не може да се направи нищо по въпроса, за да е по-светло, ще живея на улицата, не се ебавам. Защо гледката ми през прозореца вратата е такава? Трябва да оправя това нещо. Добре, готови сме. Трябва да гледам... Ач! Хило! Типа откъде се появи, бе? Къде мога... Да гледам телевизия. Я ба, това не ми харесва. Здрасти. Какви сте вие, бе? Моля, поседна. Не. Обаче задачата се изпълни. Добре. Някакви лица виждаме тук. Нямам идея кои са тия хора. Не искам и да знам. Стар телефон. О, не. Домашен телефон. Играта, която снимах наскоро. С домашния телефон, ако се сещате. Там имаше лице. Тука със сигурност има чудовища. Боже мой. Добре. Откуда има някаква кожа? Вай! Това преди го нямаше! Откъде ще умряло? Лекар още.
Даро не ме хване за крака докато спя. Оу, това са лицата от телевизора, май. И лицето отзад. Това беше червеното чудо. Един по-малко. Оу, шит. Оу, шит. Дали няма да се сблъскам с всеки един от тях? 18 януари! Рожденият ми ден! Уху! Добре, дошли от дома. 8:21. Добре. Са, ако нямам подарък за рождения ми ден, да ви пикам на главата, чудовища гадни. Трябва да проверя дали прозорица е... окей. Okay. Еми, не е окей, по принцип. Някой го е мръднал. Така. Трябва да проверя за чудовища под леглото ми. Преди имаше. Преди имаше чудовище под леглото ми. Сега няма. Е, стига де. И трябва да гледам телевизия. И пак да си легна да спя. Бе, често казано, не искам да спя май. Не може ли да не спя? Сега телевизора пак се включи сам, нали? Това не ми харесва. Оу, шит. Оу, шит, гробна тишина изведнъж. Здравей! Ачо папаратата! Маняци! Хора, мисля да се самоубия. Моля се обесе на тия. Издава тия звуци, бе. Искам да ходя да спя, моля ви се. О, не, той е под леглото ми, нали? Защо трябва да спя тука? Не мога да спя. Това с това... 9 какво е? А, чакай, това е G! Ау! Това не ми харесва. Я. Всичко е под контрол. Живи сме. И можем да си легнем. Един по-малко, нали? Кой беше този? Колко спокойна песничка! Психарска! Квак, квак, квак! Олеле! Олеле, този май не искам да го срещам! Този ми изглежда... още по-голям психар. Често да ви кажа, даже ми изглежда най-големия психар. 19 януари. Рождения ден пък на един приятел. Невероятно. Само на рождени дни уцелваме. Дано поне се събудя нормално. Мали... мали, той отворил вратата. Стига, бе! Край. Ще се мре. Определено ще се мре. Да бях избягал още на първия ден. Да, разбира се, няма чудовища през нощта. Сега ще отида да гледам телевизия и ще ми трябва памперс, ама най-големия памперс, аз ви казвам. Е, сега вече ще се пищи. Почти съм сигурен. Ghost Orb-ове! Здрасти! А! Ти си бил скромен, бе! И добър човек! Браво!
Само така. Поне така си мисля, че е скромен човек. Нали, много се надявам да е скромен човека. И да не ми прави проблеми. Нали? Не! Не! Домашен телефон! Не искам да вдигам! Ей, сега си брал лайката! Информирам, че си добре дошла на нашето новогодишно парти. Знам, че си много изолирана напоследък, но си мисля, че бързо ще се сприлетиш с останалите. И разбира се, поздрави към съпруга ти. Не съм го виждал от седмици. Надявам се да си добре. Абе, не съм много добре. Къде да го отнеса тоя трупе? Вай в мазято! Чай са, аз Саманта ли съм или кой съм? Аз съм май мъжа на Саманта. Нещо рева. Шит. Утре е друг ден. Ач! Да бе, знам, че е друг ден. Трябва ли да се кача горе? Бай, маняк, моля се, не ме убивай. Не ме убивай. Добре. Ти си добър човек. Няма никой под леглото, всичко е под контрол. И остана последния ден. Сашко, който нещо е намусен и не си обръснал мустака. Този път се събуждам от леглото си. Кво става тука, ей? Имам нож, въоръжен съм. Чайте да го оставя, че от страх ще се наръгам. Зак? Да надникнем само. О, малкия Сашко е долу. You are no longer safe here. А е, ти е, баш ли се? И са какво? Не моля си легна пак. Тема. Демит. Еми, живи и здрави. Ще съмре. То не ми дава. Оу! О, не! Стига, бе! Здравей, Унуфри! О, Боже Господи, появи се нова врата от нищото. Open your eye... О, шит! Трябва да си отворя очите, добре. Може ли са затворени обаче? Да... Фак! Къде съм? Оу. Оу. Това е странно. Тук има къща. Знам, че ли трябва да ходя по чужди къщи. Ама, а, той не ми дава. Добре, това е само картинка. О, не. Помислих го за чудовище. А това е детска площадка. Невероятно, отиваме да си играем в Патиланци! Или Дисниленд! О, не, това са очи.
Боже мой, къде влязох, бе? Аз съм в телевизора, знаете ли? Тук е мама бележка. О, да. Трябва да я прочита. Ехо. Охе! Пак за Саманта. Това нещо е извратено. А кой съм аз, така и не разбрах. Боже мой, на къде трябва да ходя, бе? Чук! Виж, лад ми старта. Кое трябва да довърша? Да унищожа телевизора. Жив ли съм? 20 януари записът започва. А, не. Не ми казвайте, че сега умирам точно. Пип-пип. Сега пък къде се озовах, за Бога? Оооо. Май сега идвам аз. Май сега съм Саманта и отивам в къщата и точно ще умра. Поне така си го представям, де. Сега ще разберем. Иначе изглежда много найс. Насред нищото. Имаме си фонтанче. Къде ми е входа на къщата обаче? Аха, трябва звънна. Ехо! Има ли някой вкъщи? Отново? Май няма. Мя ще хвана си ходя тогава. О, не, трябва да щупя вратата. Това е много лоша идея. Казах ви, че е много лоша идея. По-да диша. Къде имам? Здравей, Сашко. Ще те щупя! Ще те щупя! Не мога да те щупя. Нямам чук. Добре. Чувате ли как дишам? А! Е, са си права и катавата. Затварям ги! Ехо! Ще ме снимаш как ме убиваш, нали? Ха, твоята семка! Аз сега ще хватне, мога да мръдна! Умирам! Това ще ме измъчва. Ти си Саманта или какво? Единствената жена, която видях. Значи най-вероятно тя е Саманта. Аз съм мъжи или? Или съм рандом? 20 януари, все още. Не е свършил деня. 9:57. Не мога да бягам завинаги. Ти вече ме уби, бе! Яба! Господин полицай, господин полицай, спасете ме! О, шит. А! Аз съм убиеца, май! Защото сега искат да ме хванат. И трябва да се самоубия. Айде!
Край! Записът продължава. Ето ги Сашковците, които най-вероятно съм убил. Нагледах ви се. Айде сега да се разкарате, къш. Избледняват. Оу, шит. Това да не е по-истински случай. God damn. 4 убийства и дори не съм успял да се самоубия. Оу, шит, това съм аз. И са ме хванали полицаите. Вау! Не го очаквах определено. Значи грозното създание в началото съм бил аз. Еми хора, ако пънат ви скърца или чуете дишане от него, съжалявам, ама не мога да ви помогна. Та, благодаря ви, че гледахте това видео, надявам се играта да ви е харесала. Ако е така, искате още подобни игри, не забравяйте да шубите лайк бутона, да оставите по един коментар и да се абонирате за моя канал, за да ме следите всеки ден. Ба-бай и до утре!